Днес стоя пред вас с послание на надежда и с план за бъдещето. Казвам се Елена Иванова и съм най-младата жена ръководител на екип Спаси София. Аз съм политолог от университета в Лайден, Нидерландия и в последните години имам честта да оглавявам икономически екип на нашата организация. Всички, които ме познават добре, знаят, че една от моите големи страсти е футбола. Това е един спорт, който ни показва, че за дългосрочния успех е по-важен отбора, а не личните интереси на един човек. Той казва следното. Успехът не е случайен. Това е труд, постоянство, учене, дори понякога саможертва, но най-вече любов към това, което правиш. Вярвам, че всички присъстващи тук днес поделяме именно това. Годините борба за градски политики, прекарани в битка срещу некомпетентността, срещу безхаберието, часовете прекарани в срещи и дискусии с граждани, десетките доклади, стотиците реформи и предложения за промени. Целият този труд е плод именно на това, на нашата любов към София и на нашето искрено желание да спомогнем утрешния ден да бъде по-добър. Твърде дълго властта в София беше концентрирана в ръцете на малцина и гласовете на обикновените граждани като нас останаха нечути. Затова наша основна задача ще бъде с дейността си да отговорим на справедливите очаквания на гражданите, да защитим техните права и да се борим за техния интерес. Именно да мислим за отбора ни, а не за интересите на един човек или за шепа хора. За да започне градът ни да функционира ефективно, ни е нужно преосмислене и цялостна реформа на ключови столични институции. Затова ние ще работим за фискална и административна децентрализация. Защото ние вярваме, че парите ни трябва да бъдат управлявани експертно, а и прозрачно. Защото това е единственият начин, по който може да върнем доверието обратно в политиката. И защото знаем, че доброто местно управление се прави заедно с гражданите, а не въпреки тях. И най-вече за това софиянци да имат сигурност за настоящето, но и надежда за бъдещето. Истината, която трябва да си признаем, е, че не може да отменим стореното от властта в последните 15 години. Не можем да върнем времето назад и да си върнем обратно пропиляното. Но това, което може да направим днес всички заедно, е да предотвратим това да се случва и за в бъдеще. С едно добро управление и с правилния екип, всеки един отбор, а и всеки един град може да бъде възроден. Затова ви предлагам да обединим усилия, да запретнем ръкави и да върнем София обратно на гражданите. Благодаря ви.